Десетки престижни западни университети представиха възможностите за обучение на български студенти. Кои са най-желаните висши училища зад граница и как се кандидатства? Провериха Георги Георгиев и Даниел Антов. След 2 години Ралица завършва средното си образование. Още от сега обаче проучва възможностите за учене в чужбина. Аз искам в киното и телевизията и виждам, че британското кино е по-добре развито и затова съм се ориентирала към Англия. Именно британските университети остават най-предпочитани за българските студенти, въпреки че сериозно повишиха таксите за обучение. Британското правителство даде възможност за студентски заем да се вземе от граждани на Европейския съюз, който заем след това се изплаща в продължение на 30 години, след като се е дипломирал и започнал да работи. Ако е за по-добро образование, струва си. Владислав също проучва офертите за учене на острова. Насочил се и към бизнес специалности. Предлагат по-големи възможности, в смисъл самите кампуси като технологични насочености, като библиотеки. Преподавателите са по-добре ориентирани. Диплома за завършено образование, сертификат за владеене на език и мотивационно есе са сред документите, които трябва да подготвят Ралица и Владислав. А 15 януари до година е срокът, до който трябва да ги подадат в университетите, в които ще кандидатстват.